Анти. Да. Това е част друг. Как кажеш? Откъде си? От Пловдив. Къде е мой майка? От Пловдив. Това е пловдивчанина Ицо. Аз съм дългия брат. Да знаете, златарица съм. Който не го знае, да си го чука в путката майка ви, в майката, в путката ви, путката майчина. Сега ще снимаме как Христо прави номера с тази ебана топка. Христо, аз го наричам Ицо. Ще е мой човек. Ай на топката. Ай, майна, дай майна. От Украина. Дай ранда още. Колко пъти? 10 пъти. 5 пъти. Едно. Чакай. Удобно стана. Майна. Ай сега. Аз не знаеш колко играе. Дай пак. Аз съм асай. Ай, майна. Да ще е глупости. Телефон. Това е дългия, изобщо му играе. Голям е бълщо, ей. Добре, дай сега сама си спусна и така или иначе. Ай, трябва да даш телефона. Трябва да даш телефона. Добре, няма нужда да показваш колко си недобър. Дай това. Аз съм християнин. Вярвам в Бог. Да. Чакай да видиш хубаво. Дай си глупости. Да си пусти. Те са му, аз сега ще ги спусти. Сега. Ще правим това. Как ще го правим? Също. Правим това. Мамка си. И това беше за мен. Държа малко. Ти толкова е май, да? Ще, последно мана. Държа. Но дълги са. Хвърля. И подавам пащи. Да, подаваш път. Къса водия. Ай, довиждане. За днес това беше от дългия и майната.